Силовото е едно от най-разпространените умения в калистениката. То не е нещо трудно, буквална комбинация между набиране и кофичка. И все пак, силовото не е нещо, което се учи от днес за утре, особено ако нямате изградена база. Прекрасен пример съм аз. Аз научих силовото преди да мога да правя 10 или дори 5 чисти набирания. И то изглеждаше така. Не повтаряйте тази грешка. Първо, аджева, как да постигнем нещо като силовото? Ами, за това ни трябва база. Какво представлява базата? Базата представлява да можем да правим, да кажем, от 10 до 12 набирания за 3-4 серии, както и 20 кофички за 3-4 серии. И тук не говорим за експлозивни набирания или кофички, тук говорим за нормални набирания. Може да ви звучи нещо изтъркано, което повтаря всеки втори инфлуенсър, но това е съществено важно, защото това ни помага да не се контузим. Това предразполага нашите мускули, стави, сухожилия, нерви към това да са готови за много по-голямо натоварване, отколкото силовото. И все пак, силовото може да се научи с 5 набирания, 5 кофички, 5 лицеви, 5 австралийски набирания, някаква е такава минимална база, но аз не го препоръчвам. Аз препоръчвам тази стратегия, защото тя е много по-добра за по-дълъг прогрес, път без контузии и според мен това е целта на самата калистеника. И тук забравих да спомена нещо съществено важно. Имайки тази минимална база, вие ще може да научите силово без проблем. Въпросът е там, че това ще ви научи на лоши навици и ще ви остави с грешни впечатления за самата калистеника. Да кажем, вие научите силовото за 2 седмици и после решите, че ще искате да учите някой по-труден скил, като например предната везна, и ще останете впечатлението, че ще успеете да научите за месец и нещо. И макар ученето на предна везна да зависи от много фактори, един от най-важните е колко време сте тренирали база и колкото повече база имате изградена, толкова по-лесно ще научите скиловете и шансът ви за контузия е далеч по-малък. И все пак, контузия пак може да се получи. Да кажем, вие тръгвате да правите силово, нямате абсолютно никаква координация, a.k.a. техника. И правите силово, но прехвърляте само едната ръка на тлост. Първо, това е естетически грешно и второ, шанса да се контузите е далеч по-голям. Втори кейс буквално ще представлява нещо от сорта. Вече сте горе, омага, направих силово! Пускате се долу, чупите си ръката. Това, което забравих да уточня, е, че това е реален случай и се е случило на мой приятел. Затова, моля ви, бъдете внимателни и не се пускайте рязко от силово. Първо и съществено важно, трябва да научим захвата. Захвата трябва да върви съвсем леко към фолк. Второ, трябва да разположите тялото си в диагонална позиция. Активирате почките, както и трапеца. И ако имате проблем с активацията на трапеца, може да правите scapular pulse. И след като сме готови с грипът, както и с диагоналната позиция, просто правим силово. Ами, не е чак толкова просто всъщност. Защото все още липсва техника, нали? Затова ще ви покажа няколко упражнения, с които да схванете по-добре техниката на самото силово. Първо, експлозивни набирания. Това е може би едно от най-разпространените упражнения. Единственото, което трябва да знаете за тях, че повторенията нямат абсолютно никакво значение. Така, за тях има само едно златно правило. Да кажем, може да правите експлозивни набирания 3 бройки до гърди, не повече. Идеята не е да ритаме с крака, да правим някакви грозни движения. Идеята е да използваме максимално гърба и ръцете си, като се стремим да останем във вертикална позиция, без да допираме гърдите до лоста, защото тогава става съвсем различно упражнение. След като направите първите си серии от тях, буквално на другата тренировка, вие вече ще имате прогрес. Защото по една или друга причина, експлозивните набирания не отнемат чак толкова време да се адаптират, отколкото да кажем набиранията с трести. Второ упражнение, негативни силови. Какво ще да рече това, негативни силови? Пък, те са добри, защото ти помагат да разбереш самата техника, но наобратно. И буквално това ще рече. Качвате се на лост или на успоредка и просто се пускате много бавно. Това не само гради вашата техника, но и гради сила, както вече споменах, наобратно. Естествено, ако ви са трудни кофичките, бих ви препоръчал да пробвате кофичките на лост. Те са добри за предно рамо, гърди, трицепс, както и така ще ви е по-лесно да схванете самия pushing movement в силовото. И не на последно място силовите свързани.
Те могат да помогнат да усетите самото движение. Дори да не изглежда много добре в началото, с времето ще се подобрява и по някое време дори ще махнете вас. Все пак никой не се ражда научен. Тук ще кажа един последен мой тип, който малко хора използват, но мен лично ми помогна да направя първото ми сило. Първо хващате се за лоста, после правите половинка набиране и след това просто се мятате на лоста. В началото това не трябва да изглежда перфектно, може да имате малко моушън в краката, но когато успеете да направите този мувмент, вие буквално ще се научили най-трудната част от самото силово. Защото най-много хора се затрудняват просто да се метнат над лоста и оттам насетне да направят самата кофичка. От тук насетне се надявам, че това видео ви е харесало и че ви е било полезно на първо място, естествено. Надявам се също да не ме критикувате много в коментарите, това е първото ми видео и го правя от цял месец. Принцип съм много хайпнат за такива неща и не е като да не ми стига време, просто съм супер мързелив. Няма ви лъжа. Мен лично ми помогна, това е много криво. Така е по-добре. Не. Сега е идеално. Съм аутист. Абонирайте се за канала, моля ви. Виждате колко съм добър и колко съм начетен. Не мога да не се абонирате. Надявам се да ви хареса!